Два дни преди изборите за местния вод в неделя, при нас в студиото в момента е Карлос Контрера, кандидат за кмет на ВМРО. Здравейте! Здравейте! Защо, господин Контрера, от общински съветник желание да станете кмет на най-големия град София? Защото получих България доверието на структурите на ВМРО София и защото смятам, че съм достатъчно подготвен и познавам проблемите на града на базата на тези два мандата, които имам зад гърба си. Смея да твърдя, че от 2020 до сега, да, наистина в съвместна работа с кмета Фандъкло, но поне в сферата на транспорта успяхме да свършим доста работа, така че моята кандидатура е най-логичната в момента. Кои са нещата, с които се гордеете най-много през изминалите два мандата като общински съветник, които са ваше дело или поне вие сте помагал за решаването на тези проблеми? Всъщност първата ми крачка беше осигуряването на нови превозни средства за северните линии. 60 нови газови автобуса, които тръгнаха от 2017 година и смениха едни отвратителни дизелови автобуси без отопление, без климатизация, без нисък пот. Смятам, че това беше най-сериозната ми крачка в предходния мандат като съветник. А сега за мен е важно, че завършихме трети метродиаметър въпреки кризата, направихме най-сериозната реорганизация на наземните линии, открихме новата тролейбусна линия 3, нова трамвайна линия 27 и довозващият транспорт тръгна. Имаме вече 5 линии, които се обслужват с електрически бушчета и това, пак ще кажа, се дължи на много работа. И в случая, когато говорим за довозващия транспорт, на съвместните усилия с кмета Фандъкова, това трябва да се казва. Нищо, че с нея сме имали стотици спорове и сме стигали дори до... Какво е вашето лично отношение? Не лично, професионално отношение към кмета Фандъкова. Знаете, че повечето от кандидатите имат доста критики. Има доста критики от някакви официални институции в България, като Агенцията за държавен финансов контрол. Аз смея да твърдя, че този мандат, който завършва в момента, всъщност последния мандат на кмета Фандъкова, е по-скоро положителен. Много пъти съм я критикувал, че завива твърде наляво, особено по отношение на зелените политики. Критикувал съм и за либералното и отношение към гей парада, но в крайна сметка, въпреки трите кризи, се свърши доста работа и това няма как да не се признае. Не съм любител на сугестията в момента, че всичко е разруха и в София нищо не се е свършило. Каквато кампания водят някои от днешните претенденти да седнат на стола на кмета на Московска 33? Споменахте зелените политики. Неизбежно е да си говорим за тях. Ако станете кмет, какво означава вашето предположение? Вие ще стопирате този начин на правене на политика? Ще го смекчите по някакъв начин? Или ще, напротив, ще продължите линията и на националното правителство, и на местното правителство в София? Първо, аз не съм привърженик на мантрите зелена политика, климатично неутрален град, въглеродно неутрален град. Това са глупости. И разбира се, като кмет ще прекрата тези експерименти. Това, което може да се прави по линия на екологията, са ясни и конкретни неща. Създаване на нови тролейбусни линии. ВМРО има такова предложение за връзка между квартал Враждебна и централна градска част, обслужвано от нова тролейбусна линия. 100% екологичен транспорт. Развиване на довозващите линии с електрически бушчета, автобуси, така както пуснахме и новите 5 линии довозващи. Между другото, имаме проект за електрическа довозваща линия за район Дружба. Отделно от това, ВМРО предлага доставката на 60 къси газови автобуси Евро 6 и на 60 18 метрови също газови автобуси, отново Евро 6, нископодови, климатизирани. Тези инвестиции всъщност са инвестиции в зелена политика, но те са реални. Омръзна ми непрекъснато да изтичат общински пари за някакви меки мерки и проекти за зелена икономика. Ами, последното, което гледахме, ще се правят някакви проучвания отново за чистотата на въздуха. В тази тема потънаха стотици милиони левове в държавата в последните години, за да прави някои проучвания, анализи, да се събират едни хора на тим билдинги, да ядат и да пият,
с общите пари, за да ни обясняват как трябва да подобрим качеството на въздуха. Ама ние трябва да го подобрим, разбира се. Само, че това става с конкретни мерки, с вещеви мерки. Например, а не с писане на доклади. Давайте, влизаме в конкретика. Какви са вашите мерки за подобряване на качеството? Това е само от страна на транспорт. Хората горят дърва, горят въглища, горят... Само да довършим и по темата за транспорта. Задължително е да се направи връзката между метростанция Витоша и свързването на метрото с Симеоновския лифт, което първо ще помогне, ще отвори достъпа към Витоша, второ със сигурност ще намали трафика. По отношение на основния замърсител на въздуха, това е така нареченото битово отопление, за мен общината действа изключително плахо. И това трябва да се промени категорично. В гетата продължават да се горят гуми и отпадъци. Не е вярна тезата, че автомобилният трафик е най-големия замърсител. Просто не е вярно. Основният проблем идва от горенето на гуми и отпадъци. Между другото, законът дава право на кмета да го забрани това и да налага контрол, ако щете, и чрез полиция и всички институции. Да очакваме, че вие останете кмет, ще го забраните. Разбира се. То не се прави от политическа коректност, защото за изминалите 30 години ние научихме обитателите на циганските гета, че те имат само права, могат да правят каквото си искат, без да се съобразяват с останалата част, включително и с тези, които... Само в циганските гета ли има замърсители от битов план? Знаем двамата, че не е вярно. Не, разбира се. Само, че когато Христо Ботев е тук на няколко минути от вашето студио, запалят гумите, когато стане сега температурата около нулата и тръгнат пушиците из София, дали това не е основен фактор? Същото е и в Западен парк, в район Илинден, където пък съжителстват с факултета. Това е интересна... И оттам пушици. Интересна теза, защото логиката е, че тези хора горят такъв тип отпадъци, защото нямат средства да се отопляват по конвенционален начин. Имате ли някаква социална политика, която би могла да помогне на тези хора да влязат в 21 век, да се справят сами по някакъв начин с сметките си за ток и отопление през зимата? Вижте, аз съм по-скоро човек с, така си мисля, десни убеждения. Обществото не е длъжно на никого. Всички тези обещания и приказки, ние ще ви направим жилища, ще ви плащаме сметките, ще ви даваме социални помощи, докъде доведах държавата. Социалната политика, социалистическата политика. Социална политика и социалистическа са две различни неща. Разбира се. Само, че с раздаването на помощи на калпак, с раздаването на безплатни или полубезплатни общински жилища, докъде стигнахме? Искате ли да ви дам пример какво се случва с общинските жилища, които така добре предоставяме на хора, които уж са с социални проблеми? Ето в Обеля... Кажете ми, какво означава уж? Те не са ли наистина с социални проблеми? Давам ви пример в Обеля. Нанасят се в блок, той е близо до обръщателното колело на трамвай 6, правят ремонт за десетки хиляди левове, тези социално слабите. Вътре се събират по 10-15 човека. Сега получаваме информация, че може би и други дейности на ръба на закона се извършват и така нататък. Затова и казвам, че по отношение на политиката и на районите трябва да се направи една пълна ревизия и как се стопанисва общинската собственост. Защото в София наистина има нуждаещи се семейства, които трябва да бъдат настанени в общински жилища, но такива няма, защото една част от тези жилища са окупирани от тарикати, които плащат по 50 лева найем и ги преотдават след това за по 400 лева. Та окупация става с позволението на Общински съвет, знаем го всички. Вие сте позволението на районната администрация. Общинския съвет няма никакъв контрол как се управляват общинските жилища. И затова казвам, че трябва да се направи пълна ревизия във всички столични райони, да видим как се управлява тази собственост и тарикатите да бъдат изхвърлени. Добре, продължаваме натам. През застрояването в София. Това проблем ли е и как се решава? Тежък проблем, който има възможни две решения по отношение на спорните терени, където се очаква и вероятно ще има желание да се строят още и още жилищни сгради. Вариантите са два. Един е общината влиза в преговори с частните собственици и изкупува терените за публични нужди. Да кажем, градинка, построяване на паркинг, здравна служба, детска площадка. Другия вариант е през подробните устройствени планове, през градоустройството, тези терени да бъдат отредени за публични нужди и собствениците им да бъдат обезщетени, както повелява закона, с равностойни имоти някъде другаде, където няма конфликт. Тоест, една от тези възможности е в северните райони. Опитам се да разбера откъде ще дойдат парите.
не става въпрос за пари. За пари ще става въпрос в първата хипотеза. Ако използваме втората хипотеза... За това ви питам. Втората хипотеза означава, че ще бъдат обезщетени с общински терени. Равностойни терени, да, общински. Една от тези възможности е да бъдат направени общи големи планове на територии, разположени в по-северните райони, и собствениците на проблемни частни имоти, между блокове, ако щете, да бъдат обезщетявани с такива терени. Но, като се заговорихме и за градоустройствените планове, моето желание и желанието на ВМРО е да не допускаме северните територии да се развият така, както се развиха Кръстова Вада, Манастирски Ливади. А това да става с общи планове, където са предвидени улиците, канализацията, градският транспорт, ако щете, училищата и детските градини. Как се справяме с проблема с корупцията? Тук визирам най-вече феномена ремонт на ремонта на ремонта. Знаете много добре за какво става въпрос. Цяла София знае за какво става въпрос. В основата смята се, че стои въпросът с корупцията. Всъщност, не само тази тема е проблемна по отношение на корупцията. Не случайно от ВМРО ви заговорихме за ревизия на районните администрации. Как се харчат парите, защото и районните администрации възлагат ремонти. И в някои от случаите, айде да не кажа в повечето, некачествени. Проверка със сигурност за установяване на фактите, но имаме една камара общински предприятия, в които ежегодно през бюджета се изливат стотици милиони левове пари, общински пари, от данъците на софиянци, където нещата не са окей. Например, гробищните паркове. Вие доволен ли сте от това, което е там в момента? Ние 8 години воюваме да се промени тази ситуация. 8 години се опитваме това предприятие да заработи прозрачно, парковете да бъдат по-чисти, осветени, охранявани с видеонаблюдение. И това не се случва. И между другото, не само ГЕРБ бяха проблема. И БСП и Демократична България в този мандат не ни подкрепиха еднозначно за финансова ревизия на това общинско предприятие. Топофикация София. Едно от най-задлъжнелите общински предприятия. Не знам дали даже не е най-задлъжнялото. Най-задлъжнялото. Приватизация, оздравяване, кредитно финансиране. Как се оправя проблема с топофикация? Особено имайки преди, че почти не познавам човек, който е доволен от услугата. На първо място, за мен трябва да се предоговори договора между Булгаргаз и Топофикация София за доставката на природния газ, защото той в момента е категорично неизгоден за топофикация. Поради редица клаузи, около 40-50 милиона лева отиват за лихви за доставка на природен газ към момента, когато той дори не е бил потребен. Какво означава, че държавното дружество прецака общинско? Източва Топофикация София, точно така. Коментирали сме го и с представители на КЕВР, и с представители на Министерство на икономиката и енергетиката, но държавата отказваше до момента да се заеме с тази тема. И ако този договор бъде променен, тези 40-50 милиона лева, вместо да отидат във въздуха под формата на лихви в Булгаргаз, могат да се използват за инвестиции. Ремонт на топлопроводи, подмяна на абонатни станции, изграждане на нови връзки за привличане на нови клиенти, защото всъщност Топофикация София има потенциал да разширява мрежата. Остава, а най-екологичното остава общинско отопление, предприятие, обаче. Да. Най-екологичното отопление всъщност е централното отопление. По отношение на дълга, за което ме попитахте, той може би вече надхвърля 1 милиард. Говоря за дълга на Топофикация към БЕХ. Според мен трябва да има преговори с държавата и да се търси вариант дълг срещу собственост. Тоест, държавата в лицето на БЕХ да стане акционер също в Топофикация София. Добре. Това е вариант. Накрая, с едно-две изречения, защо хората трябва да гласуват за вас? Според мен ВМРО в момента е единствената националистическа патриотична партия, която може да развива политики в София, доказала е, че го прави. Ние имаме ясна и конкретна програма и сме доказали, че можем да носим отговорност. Затова смятам, че на 29 октомври и за кмет на община в мое лице, и за листа за общински съветници, столичани трябва да подкрепят ВМРО и нашите предложения. Добре, много ви благодаря. Карлос Контрера ни беше на гости, кандидат за кмет на София след 2 дни. Сега реклама, продължаваме след това с изборите.